войници. Поздравявам ви с 140-та годишнина от боевете за Стара Загора. Здравейте, войници! Поздравявам ви с 140-та годишнина от боевете за Стара Загора. Здравейте, войници! Поздравявам ви с 140-та годишнина от боевете за Стара Загора. Здравейте, войници! Поздравявам ви с 140-та годишнина от боевете за Стара Загора. Здравейте, войници! Поздравявам ви с 140-та годишнина от боевете за Стара Загора. И в тишината плавно оживяват и те, и вековечната им слава, замръзнали в портретите си бледните полухори, полулегенди, стоят си тук и прах, и слава спират. Веднъж умрели, вече не умират, веднъж живели, вече не живеят. Не живи хора, мъртва епопея. О, свобода! Всеки хълм, всяко стръкче трева, всеки камък крайбрежен е пронизан с гнева и с твоята нежност. За тебе Левски се люля, като кампана на въжето. За тебе не една скала, на милин камък още свети с безименния ботев гроб. То днес по твоите парда поникват кости на юнаци, и тези кости, свобода, са твоите попътни знаци. Народе, народе мой, народе, за който ореола на Левски се превърна в примка на безило, за който високото чело на Ботев пое куршума като причастие, за тебе и за земята българска отлитна духа на караджата и само вълк близа лютата рана Хаджи Димитрова. Народе търпелив, народе грешен, велик народе! Колко твои синове поиха земята ти с пот и кръв, колко дъщери твои раждаха бунтовници и поети! Пет века кръв, пет века мъка, ах, колко жилав ти излезе, корав, великодушен, жив! Дори и на палача ножа направи свят със своята кръв. Народ велик, ти само можеш да издържиш да си такъв. Донето има вяра православна и мечта за свобода, помни! Българио, от обич плача на майчините ти гърди. Благодаря ти за това, че под своето слънце ме роди. Благодаря ти за земята, най-святата земя. У нас, в която диша караджата и по която ходя аз. Благодаря ти за небето, за слънцето ти, онова, в което виждам аз да свети на Левски русата глава. Благодаря ти, майко моя, за всичко ти благодаря! Днес ние се прекланяме
пред подвига на загиналите български ополченци и руски войни за свободата на Стара Загора и за свободата на България. Преди 140 години беше извършен един истински подвиг, защото тези хора проляха кръвта си и дадоха най-свидното – живота си, макар и многократно врага да ги превъзхождаше като численост, за да може всички ние заедно днес да се наричаме свободен народ, да можем да възстановим държавността си, да можем да възстановим града си, който в следствие на потушаването на това въстание на боевете край Стара Загора беше изцяло пожарен. Да, Стара Загора възкръсна от пепелищата. Затова на Баира, край Чадър Могила, е издигнат паметника Самарското знаме, който е символ на възстановяването на нашият красив град. Той е символ и на възстановяването на българската държавност, на възкресението на България. Затова всички трябва да уважаваме този подвиг и тази саможертва, да предаваме на младите поколения родолюбието като висша ценност, защото ние сме народ, който има много драматична история, но има и много силно родолюбие и много силна родова памет. Затова тази вечер ще сведем глави с провеждането на тази заря проверка, за да почетем всички герои, които не позволиха Самарското знаме да бъде пленено и които после дадоха отпор и пришипка, както и всички невинни загинали, изклани в боевете при Стара Загора и хилядите старозагорци, които загинаха след това, изклани, избити от османските орди. Поклон пред паметта на всички загинали, нека помним, да не забравяме, защото това е, което са оставили нашите деди. А сега бих искал да дам думата на председателя на Народното събрание, господин Главчев. За мен е чест, заедно с вас, потомците на защитниците на Стара Загора, да отбележим 140-та годишнина от първата голяма битка в руско-турската война. Да сведем глави пред подвига и саможертвата на героите в нея. В неравния сблъсък 3500 български опълченци и малцина руски войни храбро се сражават с 16-хилядната армия на Сулеймен Паша. След ожесточени боеве, те са принудени да отстъпят от позициите си, но спасяват бойния си флаг. Знамето на трета дружина, Самарското, се превръща в национална светиня. Това знаме, носител на ордена за храброст, първостепен, напоено с кръвта на тези, които са го защитавали с цената на живота си при Стара Загора. Шипка, Шейново, за нас българите е символ на героизъм, доблест и мъжество. Заслужава си да си припомни и оценката на командира на опълченците генерал Столетов, който в рапорта си до началника на щаба на руската Дунавска армия пише: в боя при Стара Загора българите показаха, че могат да се сражават и умират като герои. Днес, заедно с преклонението пред подвига на защитниците, свеждаме глави и пред паметта на хилядите жестоко избити невинни граждани, пред мъченичеството на осиротелите и прокудените. Поклон пред героите и жертвите от тези паметни събития. Поклон пред града, обезлюден и изгорен, но възродил се от пепелищата и започнал нов свободен и достоен живот. Уважаеми граждани на Стара Загора, тържествата по повод 140 години от боевете за Стара Загора показват, че вие помните и тачите героизма на опълченците и грижливо съхранявате спомена за делата на предците ви. Така учите децата си и младите хора на патриотизъм, възпитавате в тях самочувствие и национална гордост. Днес българската армия
е наследник на онези опълченски дружини, сражавали се самоотвержено в боя за Стара Загора. Брали ни до смърт града, своето знаме, родината, свободата си. Българските войни доблестно и неуморно работят за защитата на териториалната цялост, суверенитета и независимостта на Отечеството. Убеден съм, че и занапред, с достоинство и мъжество, бойците ще изпълняват своят дълг, ще повишават авторитета на българската армия и престижа на военната професия. Вечна слава на героите от руско-турската освободителна война! Оркестър, тържествен сигнал! Ювиги кан Аспарух, родоначалник на българската държава, загинал в бой с хазарите през 701 година на брега на река Днепър. Кан Крум Страшни, законотворец и дълновиден държавник воин, разширил границите на България и приобщил славянските племена на Балканите. Цар Симеон Велики, просветител, дипломат и изключителен пълководец, издигнал България като политическа и военна сила в Европа. Цар Самуил, организирал отбраната и защитата на България срещу византийското нашествие. Цар Калоян, издигнал международния престиж на България и разгромил непобедените до тогава рицари-кръстоносци, загинал при обсадата на Солун. Цар Иван Асен II, голям български владетел, дипломат и пълководец. Цар Иван Шишман, оглавил съпротивата срещу османското нашествие на Балканите, загинал в битката при Никопол. Константин и Фружин оглавили първото въстание против османските завоеватели. Архиепископ Петър Парчевич оглавил дипломатическите мисии в преговорите между Австрия, Венеция, Полша и Украина за кръстоносен поход към поробените балкански земи. Георги Пеячевич, идеолог и военен ръководител на Чипровското въстание. Велчо Атанасов Чамджията, капитан Георги Мамарчев. Филип Тотю, Панайот Хитов, капитан Тепко Войвода, отдали силите и живота си за свободата и независимостта на България и борбата против чуждото владичество. Георги Стойков Раковски, идеолог на национално-освободителното движение, създател на първата българска легия. Стефан Караджа, Хаджи Димитър Асенов, Ангел Кънчев, Васил Левски, идеолог и ръководител на национално-освободителното движение, апостол на българската свобода. Стефан Стамболов, Колю Ганчев, председател на Старозагорския революционен комитет, ръководител на Старозагорското въстание през 1875-та, обесен през май 1876-та. Георги Бенковски, поп Харитон,
Христо Ботов, велик поет-революционер, паднал пред олтара на свободата и останал завинаги в пантеона на безсмъртието. Панайот Волов, Васил Петлешков, Тодор Каблешков, Матей Преображенски, Миткалото, Илю Войвода, братя Обретенови. Имената им вечно ще греят във венеца на храбростта и българското родолюбие, като символ на борбата и саможертвата, на подвига и безсмъртието от незабравимата априлска епопея на 1876-та, която роди герои и поети, палачи и светци, легенди и предания. Генерал Йосиф Владимирович Гурко, командир на предния отряд на Дунавската освободителна армия. Генерал Николай Григорьевич Столетов, началник на българското опълчение. Генерал Скобелев, генерал Радецки, генерал Тотлебен, генерал Драгомиров. Велики руски пълководци, отдали си и знание и опит за победата в руско-турската освободителна война. Щабс-капитан Антон Кожухаров, загинал при форсирането на река Дунав при Свищов. Подполковник Павел Петрович Калитин, командир на 3-та опълченска дружина, загинал в боя при Стара Загора при защитата на самарското знаме Светиня. Майор Чиляев, след смъртта на подполковника Литин, поел командването на 3-та опълченска дружина в боевете за Шипка. Опълченец Никола Корчев, изнесъл от бойното поле самарското знаме. Опълченец Антон Марчин, знаменосец на знамето Реликва, ранен в първата схватка с врага. 359 български опълченци и 12 доблестни руски офицери паднали в боя за Стара Загора. И хилядите руски, украински, белоруски, грузински, румънски и финландски войни и български опълченци, загинали за свободата на България по време на руско-турската освободителна война. Митрополит Методий Кусев, Захари Стоянов, Иван Стоянович, Чарнафон Велики, майор Райчо Николов. Поборници за съединението на княжество България и източна Румелия. Княз Александър Батенберг, първостроител на новата българска войска и главнокомандващ българската армия през сръбско-българската война. Подполковник Данаил Николаев, подполковник Сава Муткуров, капитан Олимпий Панов, капитан Атанас Узунов. Стратези от сръбско-българската война допринесли със своите смели действия за нейния победоносен край. Капитан Марин Маринов, капитан Васил Данаджиев, подпоручик Александър Стоянов, портопей юнкер Боян Ботов. Загинали геройски, начало на своите войници, по бойните полета от Сливница до Пирот. Вечна слава на хилядите знайни и незнайни български войни, загинали за отечеството ни по бойните полета при Онгала, Върбишкия проход, Ахелое, Цариград, Траянови врата, Олдрин, Солун, Клъкътни, Черновен, Търново, Никопол, Видин, Стара Загора, Шипка и Шейново, Трън, Триуши и Брезник, Сливница, Горголят, Драгоман, Цариброд и Пирот, Люлебургас, Лозенград, Бонархисар, Одрин и Чаталча, Болаир, Шаркьой, Тутракан,
Добрич и Кобадино, по река, по долината на река Морава, Вардар, при завоя на река Черна и Червената стена, Доброполе и Дойран, Каймак Чалан, при Ниш, Косово, Брегалница, Струма, Страцин, Трава, Стражин, Мур и Чакорец. И нека нашият земен поклон бъде най-свидния израз на святи чувства, що питаем към сияйната слава на воините герои на България. Слава! Вечна слава и дълбок поклон! Командирите народ, на рапорт! Ом! Марш! Господин майор, във втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в априлското въстание. Командир на ротата, капитан Златинов. Господин майор, в пета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в Балканската война. Командир на ротата, капитан Бърнадов. Господин председател на Народното събрание на Република България, в ротите вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите, борбата за свободата и независимостта на Република България. Командващ зарята, майор Вълев. Роти! Равнис! Мирно! За загиналите за свободата и независимостта на Република България! Шапки! Ту! На колене! Моля гражданите на колене да почитат паметта на загиналите. И днес, в този тържествен ден, гирлянд на славата ще прегърне паметника на падналите за България, на първостроителите на Стара Загора, които превърнаха града ни в градина. Вечна слава и дълбок поклон! Славните победи на българската армия, боевете за свободата на отечеството ни! Ура! За славата на нашата родина, Република България! За по! Чест!